Cum ще сумно уша да кажем? В принцип не искам със сумно, той ти вече се захода. Значи, първи ден в друго училище не е малко странно. Първи ден в друго училище не е малко странно. Той сега как работи? Значи, как пишат, че да приемат примерно в иконома, какво трябва да правят? Те ме записват или аз трябва да се запиша. В смисъл след матурите, те там ми дадат някаква бележка, че ме приемат нещо. Дай след това съм тя в иконома да ме запиша. Докато да запишеш, как да